Здравейте, YouTube! Днес сме с мен с iBoots и с... Тин. О май гад! Катин! Извинете. И с Катин. Днес ще снимаме Survival на Майнкрафт. Това не е първи епизод. По-точно това ще за нашия първи епизод. Тези неща... Аз ще направя барака. Добре. Днес ще оцеляваме по модера. Ако намерим редстоун да направя пистани и да си направим на коблстоун фабрика. На мене ми трябва коблстоун, вода, редстоун и друго. Какво беше? И лава. Дърво. Какво че лава? Да си направя обсидиан. Генератор, окей. Тази барака ще е малко големичка. Нали, все пак ще събираме... Голяма. И ще събираме бокуци в нея. Аз малко ще се телепортирам. Мага. Аз в момента събирам дърво. Ще видя да направя покрив от нещо друго. Мислех да отпухне, ама ще стане много цивен. Ако намерим още клей, ще направя покрива ще направя покрива да сложа... Не да слагам на фермата. Ще сложа на това намерим още, ще мога да ремонтирам барак с коблстоуни тухли. Окей, аз намерих още отици. Ето и за как. Бате, ако имахме спамер, направо щях да ни нарекат хак. Какво? Нищо. Човек тук където съм е пълно с отици. Аз правя покрива. Не да идем да телепортираш чисто, нямаме шанс да се върнем до холма. Аз правя бараката, за какво ми е? За да видиш колко си. Ако искаш ме го снимем и прати снимката. Не, може да имаш. Вече ги избих. Мързела. Вече ги избих от направо. Тут меч имаш, баба. Нали ти казах Unbreaking 3, Sharpness 4, Knockback 2 и Fire Aspect 2. Аз имам само Unbreaking 1. Бате, енчантна го на 4-ти лева, така че тихо. Трябваше да се качи до 8 левел, на мен на 8 левел ми се падна. Ти ги даде. Ти ги даде. Какво е и ги даде? Тия готини енчант. Мага бат, стаки нещо ми стигна за това, за цялата барака. Не бе, аз бях, тук имаше много овци и крави и аз съм ба. Всички ги избих, нали? И скоро ще умра. Да. Защото стаките са много високо. Не скачай! Бъгва сървъра. Бъгва! Нама не ми бъгва, това си от тебе. Не, бъгва е тук при мене. Ебате, сега тякото място. После ще трябва да обера търс. Имаме ли стъкла или трябва да такъв? Ще ти събера. Пясък. Тук холма има, и сега ще ти стъкъв. Не дай да обираш търси. Аз мислях се мога да обирам. Не.
Ну, окей. Значи... Обаче като Не вата скучно. вата. Това чупи за секунди. Ефективно 4 амбрити 3 вата. Това чупи като за световно. Не, седми... Добре, ще направя табелки. Да кажа ли за какво са? Не. Ще има често за всичко. Аз музика не е. Това е започвам. Добре, хайде да си лягаме. Аз си легнах. Така. Мангал! Матицинската панда. Ти си един гай, бате. Гай. А ти какво си? Да, добре. Ти си манга, гай. Ти си фемили гай. Аз не знам в момента какво правя тук долу по земята. Търса за кол. Освен това нещо друго трябва да правя. Човек, как по земята има толкова пясък, бе? Пясък. По земята има толкова дърт. Искаш ли съм... После ще ти пратя едно клипче да направим едно нещо, че не си спомням името. Забравих, как се казваше, бе. Да бренчваме. Кошен ли, бе? А? Potion Killing. Имаме пиле. Не, слизаме под земята, правим си тунел и двамата копаем от една страна. Това ли, бе? От 5 яйца спалнаха две кокошки. Правиш. Търся за айрон. До тук намерих две. Какво ще правиш? Ще ви отговоря. Ама съм възпитан. Не бати възпитания. Оставям вратата отворена, нали ще излизаш. Ако искаш, извади стъклото от печката, пясъка от печката. Не ми трябва повече. Добре. И това какво трябва да е? Сега ще видиш. Барак? Да. Така. Искаш ли ти да енчант на един спорт по-голям левел? Да. И на кой левел си го енчантнал? Четвърти. Какво ще го енчантна на 6? Окей. О, супер! Нокбак 1 и ban of Artox 1. Дай. Мерси. Ще го запазя за сега.
Така. Добре, че имах тръстика и тук беше пълно с тръстика. Добре, как имаше яйце до кошарата на кукуцето? Кошарата. 6 яйца. 6 яйца или една или две кокошки, не помня. Скоро ще си направя един енвил. Как справи енвила? Не мога да се обясня. Щом знаеш, трябва да можеш, бате. А? Щом знаеш, трябва да можеш. Аз знам както не мога да се обясня. Трябва тя и рамблокове. Намери си още клей. Има чест за руди, чест за стъкло и пясък, чест за бокуци и чест за кобълстоун. Това всичко е в бараката. А чест за храна искаш... имаш ли? О, сега, ама не. Аз ти имам бухол. Една кошка излязла. Абе, убия се малко, аз като дойдем и направо, ако видим още една излязла направо. Цялото село там ще убия. Убиха се един удар. И то меч къде аз с който наблях, той машинка. Не той. Не той, а стария ми. Той кой имаше? Unbreaking Kiddo. От 4 яйца се спана едно пиле. Добре, но аз в другия епизод, когато слизам, точно сега като слизам на копая, ще спри клипа. Това ще ни е първият епизод, нали? Да. И ще спреш слизам клипа на копая и и ще... да не се телепортираш. Няма, ще правя нещо отгоре. Имаме и чест за храна. Аз ще прокопа тунел под земята и холма, за да мога да стигаме и до бараката, без да излизаме. Защото... О, аре, добре, няма стига. Не на тебе, бе. Убих една овца отгоре от една планина и той излетя тялото и първо ми показа, че е горе вълната и после слезе надолу. Едно пиле от 3 яйца. Добре, YouTube, това ще е за днес от нас. Аз съм Skyboost. Абонирайте се, коментирате, харесвайте подобни глупости. Да, аз съм Skyboost, а това е Хъцин.